Добър вечер! Добър вечер! Тъй като съм сигурна, че ще бъде една изключително емоционална вечер, всеки от вас има правото да говори, да се усмихва, да плаче, да бъде щастлив. Изобщо цялата гама от емоции е наша тази вечер и аз ви благодаря, че сте тук, че имате желание да споделите тази вечер с най-новата стихосбирка на Йорданка Господинова "Южна кръв". Благодаря ви от сърце и от него. Тази вечер ще имаме възможност наистина да се запознаем по-отблизо с Дани и да се докоснем до нейния емоционален свят, представен в стихосбирката "Южна кръв". За мен също е много радостна и емоционална вечер, защото имах възможност да се запозная с Дани и да усетя нейната любовна лирика. Изключително много харесвам поезията. Щастлива съм, Дани, че се запознахме. Щастлива съм, че има такива жени като теб, които знаят какво е любов. Не се страхуват да я показват на целия свят, които помнят своите корени и вървят с гордо вдигната глава по своя път, без да се страхуват от нищо. Благодаря ти, че си толкова откровенна и че можеш да споделяш твоите емоции с целия свят. И преди да дам думата на също една изключително голяма жена, Надежда Захариева, Дани ми сподели нещо много приятно на нашата първа среща, че когато са работили с Надежда Захариева върху книгата, върху стихосбирката, тя е казала: "Дани, прекалено много лудост имаш в книгата. Тази дума се среща много често. Аз ти пожелавам никога да не загубваш тази лудост. Тя е твоя. Това си ти." И сега ми позволете да дам думата на Надежда Захариева, която е рецензент на стихосбирката. Заповядай. Да кажа ли аз добър вечер? Кажете и ви добър вечер. Ако има някой, който се казва Ангел, Михаил, Райна, Рангел и така нататък, честит имен ден. Тази хубава, луда дама, тя се обърна малко недоволна, като че луда, но не е луда, разбира се. Имам щастието да познавам отскоро, обаче това е наистина щастие, че я познавам, защото освен с един хубав поет, се запознах и с един много хубав човек. Как стана това? Имах среща в едно народно читалище, Добри Чинтов, и там един от читалищните дейци, Владимир Илиев, ми казва: "Госпожо Захариева, така и така имахме един конкурс за поезия и дойдоха стихове от едно момиче, от Кърджали, непознато. И аз много харесах тези стихове и го наградихме. И това момиче иска да се запознае с вас." И аз казах: "Добре, щом иска това момиче да се запознае с мен, това е чест. Да иска някой да се запознае, не бива никога да отблъскваме този, който иска да се запознава с нас. Просто не е добре от наша страна и за самите нас." И се видяхме с Данчето, получих нейната първа книга, хареса ми и тя ме попита: "Би ли се съгласила да станеш редактор?" Вече си говорихме на ти, на втората ми книга. Приех, макар че да си редактор е много отговорна работа. Вече съм на достатъчно години, за да знам колко е опасно да се набъркаш в душата, защото поезията всъщност е портрет на душата на поета. Да се набъркаш в душата му, да я променяш по образ и подобие свое. Редактора не е Господ и няма право да прави тези неща. Той трябва да запази образа и подобието свое на този, който е написал стиховете. Наистина направих тази забележка, че твърде много думата луди се среща в стихосбирката.
Когато една дума твърде често се среща, това не е достоинство, според мен. Може би за това да й направя тази забележка, се осмелих от един спомен, когато Чудомир, знаете кой е Чудомир, изпрати на поета Дамян Дамянов, моя съпруг, едно писмо, в което каза: абе, Дамяне, в тая твоя книга твърде много вятър духа. И беше преброил колко пъти Дамян е употребил думата вятър. 167 пъти в една единствена книга. Мисля, че и Луди се срещаше твърде често и затова аз посъветвах Данчето навсякъде, където може, да намери подходящ синоним, така че лудостта да се усеща и по друг начин, а не с повтарянето точно на тази дума. Аз мисля, че всеки, който прочете тази книга, ще види, че наистина това е една божествена лудост. Толкова любов не бях срещала на едно място, Данче. Завидях ти и си помислих, абе, всъщност битието, нали, определя, любовното ни битие определя любовното ни съзнание, може би, защото моето любовно съзнание не съвпада с твоето, но по този начин аз просто влязох в една друга вселена, в една друга различна душевност. И може би точно това различие между нас двете е най-благотворното нещо. Аз не те промених и аз няма да се променя, но когато чета твоите стихове, си казвам, ами това може би да е един вероятен сценарий на моята душа, но тя се е развила по един друг сценарий. Единствено госпожа Елена Петрова може така да показва на сцената, нали, вероятните сценарии на своята душа. Иначе ние играем почти цял живот една и съща роля. Аз съм написала няколко думи тук, няма да ги чета, вие ще ги прочетете. Само ще кажа, на мен тази книга ми харесва. Нещо, което не съм била или не съм си позволила да бъда, но нещо, което обещавам в другия си живот да бъда. Как звучи? Тя наистина е такава, огнена и южна, както пише тук на на трета страница на корицата. И гарантирам по едни други причини, които ще си останат тайна за нея и за мен, тя е един голям човек. Така че на добър път на книгата преживявам на всички жени, които не са посмели да бъдат себе си в този живот, да не завиждат на тази душа, и пожелавам на всички мъже да срещнат една такава жена. И да не вземете сега да отвлечете Данчето, защото просто вие или пък трябва да изградите жената до себе си, да й позволите да бъде такава. Данче на добър път на книгата сред читателите. Знам, че тя ще срещне много сродни души и ще се хареса. Благодарим на Надежда Захариева. Сега ще дам думата на рецензента на книгата, професор Огнян Сапарев. Скъпи приятели на поезията, аз съм малко объркан, разбира се. Сега разбирате, един стар професор за две такива поетеси, нормално. Така че ако нещо така не съм в най-добра форма, ще ме извините. Истината е, че аз поетесата я виждам за първи път в този вид сега. Виждал съм я друг път в така делови вид и облекло и прочее и прочее. И тъкмо този вид обаче ми помага да си обясня разни работи, за които така имах някакво съмнение, обаче не бях съм сигурен. Например, като чете човек тази стихосбирка, вижда, че някак си няма плач, възгласях, колко съм нещастна, що ме изостави. И това е характерна линия в любовната лирика. Може ли да от тая жена да оставиш? Може ли сега да има нещастна любов тая жена? Погледнете. Сега просто няма как. Значи, така че просто
човекът я погледне така, веднага си му става ясно защо нещата така общо взето са благополучни, така вървят както трябва, деца вика. Тук да ме има някъде някой вопъл, ама така приглашен, нали, така внимателен. Така. Сега, знаете, че общо взето има и такива типични линии в любовната лирика, от типа сега ще изям и така постели нови чершафи или нещо друго това. Проблемът на тази стихосбирка в това, че тя е по-скоро не просто и само възпяване на любовта, колкото на една природа любовна, на един любовен пейзаж, на някакси природата много активно участва в цялата тая работа. Значи има поети, на които като прочетеш, има такива стихотворения, фойерверки, едно-две прочиташ и ти си наясно с нещата. Тук трябва да прочетеш повече стихотворения, за да усетиш това, което трябва. Сега, разбира се, някой път човек като чете за тая любовна природа и си мисля, не ли било неудобно в сърце тая природа, нещо не ли убивало, така не ли страдала от някакви неудобства природни и прочие, но това между нас казано. А иначе, значи, това, което е оригиналното в тази поетеса, в тази поезия, е, че тя ни предлага така, любовта като едно просветление, благодарение на което ние виждаме околния свят по един по-тържествен, по-красив, по-удохотворен начин. Значи, всеки 100 на 100 тук, поне 90% от вас са писали някакви любовни стихотворения в гимназията или в прогимназията още даже. Има и такива хора сигурно. Така че наясно сте с тези работи. И аз съм писал, така помня, някъде към 8-ми клас ли беше, 9-ти, някаква съученичка, не бяха съвсем прилични, някаква съученичка ми ги открадна, и след това обаче майка ги намерила в чанта и я набила, защото предположила, че са посветени на нея. Те бяха така просто. Сега, така че всеки е писал такива разни, такива глупости, е правил с извинение, но да пишеш любовна лирика е много отговорно нещо. Защото първо всеки е професор академик е в тая област, както знаете тук. Като стане дума за любов, изобщо не можеш да вземеш думата на българин. Така че всички разбират от тези работи и пишат на той отгоре, пък и много са писали и печатали, така че наистина е много трудно и отговорно и трябва да оценим тая смелост, защото да издадеш една дебела стихосбирка, там има поне 170 стихотворения, и то хубава, и то за любовта, никак не е проста работа и не е така просто поетично всекидневие. Това е просто един поетически празник. Така че нека поздравим нашата поетеса. После, разбира се, насаме може да зададете някой друг по-неудобен въпрос, който мен ми е неудобно от тук да го задавам, разбирате. Нали? Но разбирате, че става въпрос за определен тип физиономия, творческа, поетическа физиономия на тази любовна лирика, тъй като, знаете, не е никакъв проблем да заплашваш ближния или ближната, да обясняваш какво ще направиш или му направиш и така нататък. Всички правили сме го, правили са го, изпитвано е, проверено и така нататък. Но да се пише така по-меко, по-нежно, по-деликатно, така без фиксиране точно върху отделни детайли, органи и прочие, точно с едно удохотворяване на света около нас, това наистина заслужава внимание и това деца вика, заслужава и критическо уважение, и читателско уважение. Затова наистина смятам, че той, който прочете, ама не едно-две така да види какво става тук, ами просто отвори, ако прочете повече стихотворение, ще спечели душевно, както се вика. Благодаря за внимание. Ние благодарим за прекрасните думи, казани от професор Сапарев. Както разбрахте, любовта е всичко и общо взето това е всичко, което знаем за нея.
А тази вечер лицето на любовта ще бъде Дани Господинова. И сме се събрали именно заради това, за да представим най-новото от поезията на Дани, за да я приветстваме, че има смелостта чрез нейната поезия да ни позволи да се докоснем до най-деликатната част от човешкото съзнание, нашия емоционален свят. Да се докоснем до любовта, която е центърът на нейната вселена. Любовта, която тя носи навсякъде със себе си и в същото време търси и иска да открие в хората, които са част от нейния живот. Тук сме се събрали, за да споделим чувствата, емоциите и тревогите, които са вдъхновили Дани, за да създаде стихосбирката Южна кръв. И не само това. Знам, че в оставащото време, до края на представянето, всеки от нас ще открие и част от себе си в нейните стихове. Сигурна съм, че няма човек на този свят, който да не се вълнува от любовта и всички стихийни чувства, които тя поражда в нас. От непрестанния порив на човек да я търси във всичко, което го заобикаля, за да осмисли дните си. От свободата и непрекъснатия ни стремеж към нея, от самотата, спомените, мечтите, копнежите, от залезите и изгривите, от звездите и морето, от живота, който не спира да ни изненадва, и битките, пред които ни изправя, и с мечтите, които ни дава шанс да превърнем в реалност. Всичко това и още много други емоции откриваме в стиховете на Южна кръв. Малко по-късно ще дадем думата и на Дани, а преди това искам да аплодирате и Александрина Караджова, художник на корицата на книгата, както и тези прекрасни картини, които виждате на сцената, които създават и много топла и южна атмосфера. Стиховете, които ще имам привилегия да прочета малко по-късно, пък ще бъдат под акомпанимента на двама изключително талантливи музиканти. Това са Бисер Иванов и Орлин Цветанов, а те имат привилегията да свирят с голямата Лили Иванова. И сега, ако ми позволите, ще ги поканя тях на сцената. Бисер Иванов и Орлин Цветанов. Аз събрах смелост от тебе, просто ми даде сърце да го кажа. Значи, много не звучи кавалерски, но в името на поезията, аз мисля, че трябва да пожелаем на нашата поетеса една нещастна любов. За да изтръгне, което от така човешка гледна точка не е хубаво, обаче представете ли си пък какви така звуци от там поетичната арфа ще изтръгне от една нещастна любов. Така че с прискърбие кавалерско, нали, просто мисля, това бих пожелал. Да кажа, че има специални цветя от министра на културата Вежди Рашидов, специално за Дани. Благодаря ти, Слънчице! И също има един поздравителен адрес, който ще ни прочете господин Дечо Пепеланов. Той е от темплиерите, командерия Никита Ремисиански. Заповядайте, господин Пепеланов. Добър вечер. Данче, твоите стихове ме докоснаха много, особено съпроводени с звуците на тази прекрасна музика и след прочета на очарователната госпожа Елена Петрова. Благодаря. Адреса е за тебе. Този свят ще роди несънувани огнени стихове, но дали помъдрелите могат да имат криле? Този въпрос, един от вечните въпроси на живота, задава Йорданка Господинова в една от своите творби. Творби, песен на любовта, на горещата южна кръв, на силното вино и на огнените страсти. Песни за Родопа планина, за истинското приятелство, за онова, което изгражда самия живот. И още за стоновете на лирата, с която Орфей измолил от Плутон да изведе любимата си отново на бял свят. За да бъде вечно жива песента на любовта, онази неземна песен за копнежите човешки, за чистотата на първия сняг върху въглена димяща гора,
за полета на крилете в безкрайната синева. Любовта, която ни прави по-добри и по-човечни, макар и понякога да ни изгаря със своята дързост, защото най-дързката любов е неразумната, но само тя живота вечно връща. Стиховете на Йорданка Господинова ни причистват и някак чародейно превръщат тъгата в огън, изгреват темноженото утро, гали косите ни и връща надеждата, надеждата за спасението. Луните, преминали през живота на истинския Творец, никога не са много. И затова, мила Данче, не забравяй, че съдбата с кристално вретено ново утро преде, а заедно с него и новите ти стихове, които всички ние с трепет очакваме. Да си ни жива и здрава! Мисля, че настъпи мига, в който трябва да дадем думата и на нашата влюбена жена, Дани Господинова. Скъпи приятели, аз първо искам да кажа едно огромно благодаря за това, че сте тук и че сте с мен и че ме подкрепяте. Аз дълго мислих какво да говоря. Определено лошо рецитирам собствените си стихове, а след Елена не бих могла да го направя изобщо. И за това ми се ще просто да разкажа нещо, една легенда, която може би намира отражение в цялата ми поезия. Преди 1000 години на морския бряг живял рибар. Бедлената му схупена каштурка посрещала алените изгреви, а морските вълни миели прага й. В една безлунна, тъмна нощ проехтял тътен, разразила се буря. Сякаш вятърът късал небето и го свличал в полуделите морски вълни. В този миг на вратата на рибаря се почукал. Сякаш от далечината дошъл глас: "Рибарю, отвори, отвори!" Изплашил се рибаря. Открехнал вратата, а там в черна медена черупка стояло малко красиво дете. И същият далечен глас отново прозвучал: "Рибарю, пази дъщеря ми, аз водя тежка битка. Пази я 9 дни и 9 нощи." Прибрал рибаря детето, изпълнил за ръката. Всяка вечер небето трещяло, всяка вечер природата разкъсвала морето. А сутрин усмирените морски води го гледали с лазурените очи на красивото момиченце. На 9-та нощ на вратата си появила красива жена. Вечна като живота, дръзка като природата. "Благодаря ти, рибари. Ти опази моята дъщеря. Сега аз имам сили да съм истинска. Сега аз мога да продължа да бъда жива." "Коя си ти?" казал рибари, попитал рибарят. "Аз съм любовта. Детето ми е красотата." И огърната в огнено сияние изчезнала в нощта. Дълги години след това рибарят се взирал в безкрая, търсейки да я зърне. С всяка морска стихия и морска буря той чувал битката на любовта, а с всеки лазурен изгрев над окрутените морски води той бил сигурен, че тя е победила. Сякаш и до днес вятърът продължава да ни разказва тази древна и красива легенда, за да ни накара да повярваме, че тя е жива, че нея я има. Онази любов, която пали тишината, която взривява покоя, която ни кара да кръщаваме нощите си в сълзи и да ги наричаме с имената на звезди, и която ни кара да вярваме и да мечтаем и да бъдем истински. Аз съм убедена, че всеки от нас я носи като зрънце истина, като лъч светлина, като малка надежда. Тя е около нас и сме много себе си, ако успеем да я открием. Или поне да намерим силите да я търсим. Защото ако търсим любовта, ние ще бъдем по-добри. Защото в този сив и понякога скучен, и понякога ужасен свят, любовта е тази, която ни дава нов път и ни дава силите да продължим. Аз вярвам, че след тези мигове с моите стихове, всеки един ще си тръгне с онази искрица надежда и с правото, и с желанието да мечтае и да продължи. Благодаря ви, приятели! Браво! Благодаря ви за аплодисментите след огненото пасо добле, което видяхте в началото в изпълнение на Владислав Аначков и Ани Дончева.
които са от студио B-Shape. Сега ви оставям. Пожелавам ви прекрасна, емоционална, красива вечер. Бъдете влюбени, обичайте, казвайте на човека до себе си, че го обичате. Оставам ви с тяхната салса. Хубава вечер! Ja, die was iemand kwijt. Ja,